кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пожарът в Малишевска планина, можем да кажем, че е контролиран, но не и овладян. Това каза областният управител Георги Динев в интервю по телефона за телевизия Запад. През целия ден се гаси огъня с помощта на хеликоптери и стотиците хора, които са на терен – пожарникари, военни, доброволци. Ето и повече. Днес има малко по-обнадеждаващи данни, които мога да ви дам. Към момента, благодарение на усилията на служителите на пожарната, на служителите на Югозападното държавно предприятие, на военните, както и на многото доброволци. Пожара е низов, свален е долу в дерето, това, което имам като последна информация. Далече е все още от къщите на двете засегнати села Тапарево и Кърпалево, така че няма опасност за имуществото на хората. Двете села, както знаете, са евакуирани от преди два дни. Към момента пожара е контролиран, долу ниското в дерето и низов, което е най-хубавото до този момент. Можем ли да кажем, че той е локализиран? Много бих искал да го кажа, но все пак нека изчакаме. Цял ден след 8.30-9 пожара се гаси по въздух от два хеликоптера. Направена е координация и организация, откъде да пълнят те своите водоисточници. Така че към момента мога да кажа, че до някъде е контролиран. Овладян все още не. По наша информация, днес сутринта пожарът беше изключително близо до няколко от селата. Казвате сега, вече няма опасност, не е наложително и да се прави евакуация на част от селата? Да, наистина вчера вечерта пожара заради ветровете промени посоката си и тръгна към село Кърпелево. Но аз вече казах, че още преди два дни хората от Кърпелево бяха евакуирани, така че опасност за жителите нямаше. Направиха се своевременно с новата верижна техника, верижен булдозер, който пристигна с нощи, се направи допълнително просека, разшири се действащата и към момента просека, която да спре евентуално приближаващите пламъци към къщите на хората. Така че не е имало опасност и за къщите, но да, просто споменавам го вече в много от интервютата си, заради пресечената местност, заради постоянно променящи своята посока ветрове, е много трудно да прогнозираме, да контролираме накъде ще продължи пожара. Заради пренасочването на летателна техника към пожара в Малешевска планина, пожарът в планина Славянка се гаси само с наземна техника и човешка сила, а това осложнява ситуацията, каза областният управител. Последните два дни заради приоритетния пожар в Малешевска планина бяха пренасочени първо френските самолети, днес и двата хеликоптера на военно-въздушните сили са на територията на планина Малешево, така че там, доколкото имам информация от моят заместник областен управител, който е на място, пламъците са навлезли на около 100-150 метра в българска територия. Хубавото до някъде там е, че в близост няма населени места и не се налага евакуация и няма риск за жителите на населени места, но пък има, разбира се, риск за служителите, които на място гасят пожара. Направен е периметър с цел безопасност заради наличието на минни полета от времето на Втората световна война. Тук се в предишните дни гърмежи от там не бяха уточнени дали са в българска или в гръцка територия, но все пак превантивно беше направен един безопасен периметр, в който да няма дори и жива сила. Но към момента там пожара все още си гори. Имаме уверението, че днес ще започне в по-късните часове обливането му с вода от въздух на поне на един хеликоптер там. Евентуално държиме координации с гръцка страна, дали могат и оттам да ни подсигурят, както вчера и два самолета от тяхна страна. Ако успеем да локализираме и да овладеем пожара в Микрево, над село Микрево, ще пренасочим цялата налична техника, говоря за хеликоптери и двата шведски самолета, които вече са в България, ще ги пренасочим изцяло към гасенето на пожара в планина Славянка. Хеликоптерите се захранват с вода от водоизточници на територията на общините Сандански и Струмяни. Самолетите, които ще се включат в гасенето, пък ще се захранват от язовир Доспат. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.